А какво се случи през изминалите часове по света и у нас, ще разберем сега от новините накратко. От днес преброители тръгват по домовете, независимо че срокът за електронното преброяване беше удължен до 30 септември. Задачата им е да опишат жилищни сгради и да преброят домакинствата, които не са го направили онлайн, нито пък имат възможност да го направят чрез интернет. На старта на преброяването в Благоевград. Очакват ли се сътресения, ще разберем в следващите минути от Станислава Христова, която включваме на живо. Добро утро, Станислава! Добро утро! 930 са преброителите, които ще обхождат жилищата ни през следващите няколко седмици до 3 октомври, тук в Югозападна България, на територията на област Благоевград. А дали те са достатъчно и дали ще успеят да обходят всички адреси до 3 октомври, сега ще разберем от Емилия Илиева от Териториалното статистическо бюро Югозапад, на което казвам добро утро. Добро утро, госпожо Илиева! Достатъчно ли са хората? Обучени ли са те? Знаят ли какво да правят, когато посещават адресите на хората? Преброителите и контролерите на територията на областта са достатъчно. Преминаха всички в края на месец август на обучение и спокойно можем да кажем, че сме готови за извършване на преброяването на нашата област. До 30 септември хората имат възможност да продължат да се преброяват и електронно. Паралелно с това обаче и преброители ще обикалят домовете. Когато попаднат преброителите в ситуация, в която хората кажат, че ще се преброят електронно до 30, а ако това не се случи, как ще действат преброителите, като им остават само 3 дни след това до 3 октомври? На преброителите ще бъдат предоставени електронните кодове за преброяването на тези, които са се преброили вече електронно, и те ще знаят на кой адрес хората са се преброили електронно. Там, където няма такива хора, домакинствата казват, ние ще се преброиме електронно. В този случай преброителя трябва да си остави, ако желая, разбира се, телефона, и те могат по-късно да му съобщат извършили ли са това действие или той трябва да ги преброи на хартиен носител. Времето предполагам, че ще е достатъчно, защото ние междувременно ще им даваме и през останалия период тези уникални преброителни кодове и самите преброители ще знаят как върви процеса на преброяване в областта. И много накратко само да ни кажете, ако хората от домакинството не са вкъщи, когато мине преброител, как те могат да се свържат с него? Раздали сме флаери на преброителите и те могат да ги оставят с техните телефони, да ги оставят на дръжките на жилищата и те по този начин могат да се свържат с преброителя в този участък. Много ви благодаря. Това е от Благоевград. Да си пожелаем да няма проблеми и навсякъде хората да са отзивчиви и да окажат съдействие на преброителите, които ги посетят в домовете им. Благодаря ви, Станислава Христова, с полезна информация за началото на същинското преброяване в област Благоевград. Мобилен вакцинационен кабинет работи на едно от най-големите тържища в страната, на Димитровградския пазар. Днес и утре екипи на Рези и Хасково очакват желаящите да се вакцинират срещу COVID-19. Лекарите съобщават, че разполагат с всички видове ваксини. Какъв е процента на вакцинирани в област Хасково и има ли желаещи в този ранен съботен час, ще разберем сега от Цанка Семерджиева. Добро утро! Добро утро! Все още няма желаещи, тъй като кабинета отваря врати, така да се каже, в 8.30 часа. Екипът на Рези вече е тук и се подготвя да започне работа. В Хасковска област, както и на много места в страната, процентът на вакцинираните хора е твърде нисък. Едва 14% от населението на областта има втора доза, а тези с една доза са около 28.5%. Хората, които пък реално са се срещали с вируса, т.е. за които е доказано, че са се срещали с вируса, са едва около 5% от населението. Затова и властите се опитват с този кабинет тук да убедят повече хора да се вакцинират. Защо точно на Димитровградския пазар, ще ни каже секретарят на общината, на община Димитровград, Венета Колева. Госпожо Колева, защо точно на пазара? Вероятно много хора се питат защо. Добро утро! Димитровградския пазар, защото се съобразяваме с противоепидемичните мерки, въведени с заповед на министра на здравеопазването от 2 септември и заповед на кмета на община Димитровград от 3 септември, в която се оказва струпването на
места много хора, трябва да се предприемат по-сериозни мерки във връзка с повишения риск от заразяване с коронавирус. Затова ние решихме, както винаги сме били и се стараем да бъдем близо и в помощ на хората, жители и посетители на община Димитровград, този път вместо с забрани да им предложим помощ и улеснение да бъдат вакцинирани, и то именно на място, което се посещава както от много димитровградчани, така и от хора от цялата страна. Причината да бъде избран точно пазара за този мобилен кабинет всъщност е, че на този пазар в събота и неделя идва страшно много хора. Благодаря ви за това оставаме включване. Оставаме тук, за да видим дали ще има желаещи. Да, 8:30 старта, мобилен кабинет на Димитровградския пазар. Поглед сега и към данните от един информационен портал. 1892 са новозаразените, новите случаи на коронавирус за последните 24 часа. Това прави 7,5 на 100 положителни проби от общо 25189 теста. Най-много са новите случаи в София и Варна, най-малко в Смолян и Кърджали. От болнична помощ имат нужда 4649 души и черната статистика – починалите за изминалия ден са 79 души. В петъчния ден са поставени 10450 дози ваксини. И към COVID-19 по света, Испания облекчава мерките. Около 75% от населението на Испания вече е напълно вакцинирано. В много региони вече няма вечерен час, както и забрани за движение между отделни области. В Великобритания облекчават правилата за пътуване, пада системата на принципа на светофара за оценка на отделните държави и премахването на PCR тестовете за напълно вакцинираните. Остава само така наречения червен списък. Пристигащите от тези държави ще подлежат на карантина. Днес във Франция, Сърбия и Хърватия са планирани протести срещу COVID-мерките. Франция отзова посланниците си и в Съединените щати, и в Австралия за консултации. Така Париж протестира срещу пакта за сигурност, наречен AUKUS, който обвини Вашингтон, Канбера и Лондон. По силата на това споразумение, Австралия ще строи атомни подводници с подкрепата на Съединените щати и Великобритания. Това на практика обезмисля сделката от преди 5 години между Австралия и Франция за строежа на 12 конвенционални подводници. Париж е бил уведомен за новата инициатива на австралийските си партньори няколко часа преди обявяването. Според анализатори, AUKUS е опит за намаляване на влиянието на Китай в Индо-Тихоокеанския регион. Там интереси има и Франция, която обаче не е включена в новата стратегия. Съединените американски щати признаха, че атаката с дрон в афганистанската столица Кабул дни преди изтеглянето на американския контингент в края на август е отнела живота на 10 цивилни граждани, 7 от които деца. Заключенията от разследването показват, че жертвите не са имали връзка с никоя терористична организация. Няма данни автомобила, който беше мишена на атаката, да е представлявал заплаха. Вашингтон поднесе съболезнования и призна, че нападението е било грешка. То се случи дни след мащабен терористичен акт на летището в Кабул, при който загинаха стотици хора. Отново у нас, където туристическия бизнес в Банско се подготвя за новия сезон, хотелиери и ресторантьори твърдят, че мерките се спазват и работят по международния сертификат за сигурност Clean and Safety, което означава чисто и сигурно. Собствениците на хотели и заведения настояват да имат яснота при какви ограничителни мерки ще работят, както и какви компенсации ще получат. Хотелиерите в Банско са оптимистично настроени за новия туристически сезон. От Съюза на туристическия бизнес твърдят, че сред основните им притеснения е времето, с което разполагат, за да реагират при нови ограничения. Да не се затваря от днеска за утре, да се знае как при съответните мерки, съответният цвят на какви са последващите събития, които ние очакваме, съответно и да предприемаме, защото браншът е много чувствителен и съответно и работната ръка е изключително ограничена. Нашия бранш стана поради тези причини неатрактивен и нежелан. По думите на Бистрин, конферентният туризъм страда най-тежко заради ограниченията. В момента не може да провеждаме тимбилдинги, не можем да провеждаме събития, външни пазари сме положили усилия за договаряне, всичко това пропадна. Така че просто трябва да има, разбирате ли, нашия бранш е силно ощетен. За основен приоритет ресторантьорите в курорта определят безопасността на туристите. Това е причината за високия брой вакцинирани срещу COVID служители. Така че единствено хора, които се наемат външни персонали, предполагам, че ще бъдат достатъчно разумни да извършат този акт, с който
Едно, че гарантират здравето и спокойствието на себе си и на семействата, така и на гостите, и на работодателите си. Резервации за новия сезон все още няма, но от Съюза на туристическия бизнес са си поставили за цел привличането на туристи от Централна Европа, които не са сред традиционните посетители на курорта. Заради повишаването на цената на тока е възможно и цените на услугите в курорта да поскъпнат. И за финал сме ви подготвили кадри от космоса. Квартетът непрофесионалисти-астронавти направи света съпричастен на своя живот в орбита. Четримата полетяха с капсулата Dragon на SpaceX, като авантюрата е спонсорирана от милиардера Джаред Айзекман и е поредна стъпка в покоряването на космоса с туристически цели. Да свириш на укулеле, да рисуваш, да се радваш на нулева гравитация, това са част от заниманията на космонавтите-аматьори. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето в събота и неделя, ще разберем сега от Ева Кикерезова.